8 стъпки, моя рекорд е 12 и се боря да го направя на 15. Да я направя отново 12. Сигурно това била дар от Бога и не съм го заснел. Наистина направих 12 стъпки. Моите любими числа са 15, 35 и 5. Ако ви лъже, ще да кажа, че съм направил 15, 35. Ако не вярвате, се сабскрайбвайте за този клип. И да. И за миналия клип, къде да ви го съобщих, не помня да не съм го казал, но да. Или се сабскрайбнете, или не. Лайк, ако ми вярвате, и дизлайк, ако не ми вярвате. За съжаление беше извън епизодите. Напишете в коментарите на Smart Gamer Pro и Pro Slam дали лъжа. И да. Питайте ги дали лъжа и те, ако ви отговорят, да, значи, не знам, говоря го, но ако ми вярвате, лайк, ако не ми вярвате, дизлайк. И да, надявам се да ви харесва тази новина, ако вярвате, надявам се, да. Ако е така, ако вярвате на тази новина, не забравяйте да се сабскрайбнете и довиждане. Бум!